Здравейте, ученици! В това кратко видео ще ви покажа как може да си направите задачката за тези, които се затрудняват. Така, имате да създадете една табличка. Отгоре имаме абревиатура магазин за дрехи. Това са обединените клетки от колоната А до колоната K. Маркираме ги заедно и натискам бутонче Merge and Center. Знаете вече, това е бутон, с който обединяваме няколко клетки наведнъж. Записваме отгоре магазин за дрехи. И автоматично, тъй като сме натиснали и Center, Merge and Center, автоматично заглавието идва в средата на вече едната клетка. След това имаме да обединим втори и трети ред заедно, за да запишем number. След това обединяваме следващите две клетки, за да имаме за артикул. Така. След това виждаме, че имаме 3 магазина в Пловдив, Бургас и Варна. Съответно, ние трябва да обединим трите клетки C, D и E, които се намират на ред втори, заедно. Тук записваме Варна. След това следващите 3 клетки обединяваме. Пишем Пловдив. И следващите 3 клетки обединяваме. Пишем Бургас. Така. На долния ред имаме единична цена и брой. След това имаме сума. Така същото нещо се повтаря за останалите магазини в съответните градове. Така че аз просто ще си копирам информацията за по-бързо. Надолу артикулите са 5 броя. Така че си ги номерирам и си записвам яке, дънки, рокля, тениска и обувки. Съвсем случайно измислени артикули. Така, до тук горе-долу табличката е готова. Само е необходимо да направим едно рамкиране. Маркираме от горе до края последния ред, който ще ни бъде в табличката. Натискаме бутончето All Borders. Ето така. Вече имаме рамкирана табличка. Сега, когато трябва да нанасяме стойност, в случая цена, единична цена, ние имаме, в случая виждате, това е тип валута. Тоест ние трябва да определим типът на данните. Веднага аз преди още да съм въвела стойността, маркирам си клетката, т.е. всички клетки, които са единична цена, и от панела Number ще избера, знаете, категорията, която е за валута, това е Currency. Автоматично, тъй като е по-български подразбирането е левове, автоматично трябва да излезе тук лев. Ако не, избирате си го от списъка с всичките валути, които притежава Excel и казваме ОК. В случай нищо не се е променило, след малко ще видим промяната. По същия начин правим настройките и за следващите две колонки, които са за Пловдив и за Бургас. Предварително просто си подготвяме задачата. Така, и въвеждаме стойностите 25 и 50 и виждате автоматично излезна лев. Аз не съм го въвеждала от клавиатурата. Въвеждам другите стойности, т.е. това са единичните цени на артикулите 5,50 и обувките са 24,90. Така, тъй като тази единична цена, тя ще бъде еднаква за трите магазина, просто ще си копирам стойностите за по-лесно и ще си въведа бройките. За първи магазин 5, 7,
10, 6 и 4. За Пловдив имаме 10, 15, 18, 22 и 10. И за Бургас съответно 15, 5, 7, 12 и 6. Така, друго, което трябва да направим отдолу е общо. Обединявам двете клетки заедно. Маркирам, натискам Merchant Center, пиша общо. С подравняване, ще го направя подравняването да бъде в дясно. Съответно, по същия начин за следващите, за Пловдив. Дори ще си копирам, за да спестя време. Пак ще обединя и ще си копирам да спестя време. Така. Тук забравихме, че трябва да рамкираме. Ще си маркирам последния ред. All borders. Готово. Другото, което е важно, също тук имаме отгоре абревиатурата да е болтнато и съответно да отцветим в оранжев цвят клетката от кофичката. Избираме си това горе-долу, което прилича оранжево. Може би. Не. Примерно ето това оранжево. Така, следва тези две клетки са в сиво. Правим ги в сиво. Варна е в синьо. Отцветяваме си синьо, което е близко до това, което е като образеца. Така, Пловдив е в зелено. Добре, ще го сложим в зелено. И Бургас е в нещо като жълто. Ето тук ще изберем жълтото. Не е толкова фатално вече дали ще е точно същия нюанс на цвета. Въпросът е все пак да бъде отцветено. Ще си отцветим и общото, за да може да придобием същият образец, както е даден. Така, отдолу виждаме, че имаме няколко неща, които се търсят. Всички якета, дънки, рокли, тениски и обувки. Съответно, това, което виждаме от табличката е, че на 11 ред конкретно са обединени пак трите колонки А, Б и С. Ние също ще ги обединим заедно и ще запишем всички якета в магазина. Това се търси в нашата задачка. Маркирам си го с дясното подравняване и съответно това ще го направим за всички надолу по същия начин. Директно тук ще си дам подравняването. Всички дънки в магазина. Обединявам, подравнявам и записвам всички рокли в магазина. Следващия ред. Всички тениски в магазина. Може даже да ги съкратите само като имена на артикули. Не е фатално. Всички обувки в магазина. То по-скоро трябваше да е в магазините, защото не така, че да, магазините по магазините, защото ние ще ги събираме като бройки. Не е фатално, това ще го правим за много бързо. Така, в магазините, за да бъдем максимално точни. Да няма объркване. Следваме още един ред, който е най-евтиния артикул. Записваме. Какво ще рече това? Най-евтиния. Може би ще търсим артикула, който струва най-малко като стойност. Ако обединяваме, записваме най-скъпия артикул. Съответно, това ще бъде, разбира се, артикул с най-висока цена. Така, може би тук е редно да направим едно рамкиране, все пак да се откорява. И имаме за задачка
Тук може би малко не ми са подравнени. Сега ще ги маркирам заедно. Ще ги центрирам точно така да бъдат средата. Хубаво да има някаква естетика на табличката. И ние трябва да намерим всичко, което е отцветено в червено. Това е тук. Ето така даже и аз ще ги отцветя. Тук. Тези клетки и съответно тук трябва да имаме някакви стойности. Така. Съответно, как ще намерим общо? Общо колко струват всички артикули в магазина във Варна. И разбира се, аз трябва първо да ги сметна колко струват по-отделно. Имам единична цена и бройка. Как ще намеря за якитата? Много лесно с формулката, която умножаваме единичната цена по бройката. Тук е една съвсем обикновена формула за умножение. Enter. Така, може би забелязахте, ето тук, когато беше по-стеснена клетката, показва този символ много диези, което означава, че мястото е недостатъчно. Съответно, аз трябва малко да разширя клетката, за да може да се изпише цялата стойност. И по същия начин постъпвам за следващия артикул. За следващия артикул. Така, единична цена по бройка. Това е което аз трябва да намеря първоначално, за да мога да намеря колко струват всички артикули в този магазин в Варна. Така, след като вече имам дадена сума, трябва да намеря колко е общо. Общото, разбира се, че ще използвам вече функция. И тя, коя е функцията за събиране? Това, разбира се, е функцията sum. Пиша sum, тя ми излъпва под разбиране, кликам върху нея, маркирам областта от клетки и давам Enter. Сега не се вижда, защото най-вероятно съм го отцветила. Цвета да е в различен цвят. Ето така, примерно, ще отцветя текста, да може да се откроява. И съответно, същата процедура трябва да направя до края за Пловдив и за Бургас. Мисля, че вече ви е ясно. Нека да направя за първия ред само, за да може да изчислим всички якита. Тук казахме пак равно единичната цена по бройката. Enter. Намираме колко е сумата. Ето така ще си копирам формулката и съответно ще си намеря набързо сумата за артикулите, които са в Пловдив. Така, тук пак ще го направя бяло, да ми се откроява. А вие ако искате, може да го ставите и черно, не е фатално. Ще продължа за Бургас. Цена по бройката. Набързичко ще си копирам, за да намеря за останалите артикули. Ще си намеря за сумата колко ми струва всичко. Ето така. Така. И вече имаме колко струва всичко в Варна, Пловдив и Бургас. Сега, следващото, което трябва да намерим е всички якета в магазините. Как ще ги намеря? Много лесно. Съответно, аз трябва да събера бройките в отделните магазини. Това ще стане с формулка. Няма да използваме функция. Съответно, пишем така равно. Бройката на якетата от Варна събираме плюс бройката на якетата от Пловдив плюс бройката на якетата от Бургас и даваме Enter. Ето 30 якета имаме във всички магазини. Съответно ще съберем за дънките. Просто кликаме върху бройките от съответните магазини. Съответно ще намерим за роклите. Виждате колко бързо става задачката. И съответно намираме всички тениски. Не нанасяме готови числата. Когато използваме формули и функции, е добре да даваме адресите на клетките, защото в някой момент нещо може да се промени по тази бройка и съответно цена и това директно ще се отрази на крайният резултат. Иначе няма да имаме вярна задачка. Така, най-евтиният артикул, тъй като цените на всички магазини са еднакви, няма значение от коя област ще вземем, дали в Варна, дали в Пловдив или Бургас.
Просто ще търся най-евтиния, т.е. аз ще използвам вече функцията min. Пиша min, избирам функцията и си маркирам единичните цени, защото това ми са цените на артикулите. В случая казвам Enter. Най-евтиният артикул е 5,50. Съответно това са тениските. И мога просто да се запиша отстрани тениска. Това ми е най-евтиният артикул. Ако искам, мога да го направя в зеленко. Ето така. След това търсим най-скъпият артикул. Най-скъпият, т.е. аз ще търся най-високата стойност, т.е. ще напиша функцията max. Избирам max. Избирам от единичните цени, защото там са написани всички. Enter. Най-скъпият артикул е 25,50. Това отговаря на яки. Артикул яки. Записвам си яки. И това ми е задачката вече с готови резултати. Така че ви пожелавам успех в решаването.